Пуфуши Мей. Тоалетна постелка за кот. Инструкции за употреба. Стъпка 1. Напълнете чиста, празна котешка тоалетна, тава с 5-6 см тоалетна постелка за котки Пуфуши Мей. За да осигурите достатъчно дълбочина за лъпане и покриване. Стъпка 2. Постелка за котки образува твърди като скала бучки в контакт с урината и елиминира миризмите. Ежедневно отстранявайте бучките и твърдите отпадъци, като лопачка за котешки тоалети, за да запазите останалата постелка за котки свежа. Стъпка 3. Винаги допълвайте котешката тоалетна с постелка за котки Пуфуши Мей, за да замените това, което сте изгребвали, и поддържайте дълбочина от 5-6 см, първоначално ниво. Стъпка 4. Изхвърляте използваната тоалетна постелка за котки в кошчето. Не промивайте и не поставяйте в каналове тоалетна, за да избегнете блокиране на тръбопровода. Стъпка 5. Котешката тоалетна трябва редовно да се изпразва напълно и да се измива с топла вода и мек разтвор на домакински дезинфектант. Купете Пуфуши Мей днес. Пуфуши Мей. За нашите пухкави приятели.